Дадахме и преди малко, само че вече съм с личен акаунт, а не такъв, който да е с малко по-разширени опции. И така, дадахме му ролята, която да бъде разказвач на приказки. Дадахме му същата идея, забавна приказка на тема Малката капка, която да бъде включена в формата, който зададахме. Това е от 2 страници, който да бъде включен. И когато натиснахме да ни създаде приказката, получихме една прекрасна приказка за Малката капка, която е горе-долу подобна на тази, която е свързана с ChatGPT. По същият начин, както и при ChatGPT, и тук можем да поискаме да ни прочете приказката, като естествено тук ще бъде малко по-различен гласа, който ще чете. Трябва да получим време, отколкото на ChatGPT. Имало едно време една малка капка вода на име Къпчица. Тя живеела в голямо и красиво езеро, заобиколено от зелени гори и цветни поляни. Къпчица била много любопитна и мечтаяла да види света извън езерото. Един ден, когато слънцето греело ярко, Къпчица се изпарила и се превърнала в малко облаче. Тя се понесла високо в небето и започнала своето приключение. Пътувала над планини и долини, над Така, каква е разликата тук с ChatGPT? Разликата е, че когато работихме с ChatGPT, ние просто можехме да копираме текста и можеше само по някакъв начин да си вземем копирания текст. Тук можем директно да прехвърлим целият си разговор в други файлове, като ако решим, примерно, можем да го превърнем в текстови файл, да го извикаме като PDF файл или директно да го изпратим към Word, където нашият текст ще бъде експортиран и ще имаме директно възможност да работим с него. В случай, че решим да има някакво по-специално форматиране, винаги можем да направим и така, че да се форматира този текст. Така че варианта, в който работихме с... Секунда да добавим колегите. Така че варианта, в който работихме с нашите рамки за промптове, работи и тук чудесно. Просто трябва да зададем същият вариант и да работим. Каква е разликата тук? Естествено, тук можем да кажем да ни нарисува малката капка. Ще се опитам да създам това. И можете да добавите, освен текст, естествено и изображение. И ето имаме малката капка. Нарисувай ми епизод от приказката за малката капка, като го направиш в комиксов вариант. Ще се опитам да създам това. Така, ето и комикс, който ни направи за малката капка. Малко по-различен. Направи изображение за приказката за малката капка, като го съобразиш за деца на 5 години. Ще се опитам да създам това. Или вие ще можете да си създавате тук, освен текст, ще можем да създаваме и достатъчно добри изображения, които ще бъдат свързани. Така че молбата ми е
да изпробвате отново роля, задача, формат и да направим няколко изображения, които да са свързани с промпта, който сме задали. Нарисувай ми завладяваща картинка за 5-годишни деца, която да показва как малката капка тръгва от облаците, преминава през реката и достига до морето. Като тук, естествено, ще имате възможност и да променяте направи го като илюстрация за детска книга. Ще се опитам да създам това. И ето имаме вече всяка картинка уникална, ще изглежда коренно различно от предишните, като вие можете да си избирате какъв стил да бъде и как да бъде нарисувана тази картинка. Добре, получиха ли се картинките при вас? Предполагам, че можем да му кажем да ни направи презентация по темата. Така, сега, ако решим да започнем, можем да му дадем нова тема. Този път ще му задам добре, въпроси. Получават се картинките, разно се го чуя. Предполагам, че е доста забавно, ако не сте се сблъсквали до сега с работа с изкуствен интелект за изображения.
Така, ако му кажем обаче да бъде някакъв опитен създател на презентации и да ни направи една забавна презентация за малката капка, ще му кажем даже за 5 годишни, ще ни създаде веднага подобна презентация. И ето имаме презентация за малката капка. Както видяхме, когато дадохме за това да ни направи презентация, вече този промпт е малко по-различен. Той тук ще ни включи всичките страници, в които има подобни презентации, което е доста добре за търсене. И отдолу ще ни изведе снимки, които да са подобни или съдържат някакви елементи, които да са свързани с това, което е създал, като ние ще можем да си вземем, да отидем на страницата, където да погледнем това, от което е взета всъщност информацията, или някакви източници, по които да е създадена, и ще имаме изображения, които да са взети, като отдолу ще имаме естествена информация за тези изображения. Сега, ако аз му кажа да ми нарисува картинка и тук ще му взема слайд 1, запознайте се с малката капка, веднага ще може вече да влезе в контекста и да започне да ми създава изображение. Сега в случай може да бъде презентация, приказка, стихче, игра. Ако сте му задали да направи игра, ще може да получите достатъчно добри резултати. И ето е малката капка. Много лятно. Добре. Можем да кажем веднага да ми нарисува картинка за слайд 2. Ще спазя до някъде стила. И така можем да си направим поредица от картини, които ще ни бъдат свързани, от картинки, които ще ни бъдат свързани с нашата презентация. Добре. Хайде да направим едно упражнение, тъй като вече отиваме към създаването направо на готови продукти, не само с текст, но и с изображения. Дайте му да ви направи една презентация, може да не бъде за малката капка. Ето, то е тематично свързано и с и вече ще имаме трите слайда. Така.
Добре, вече ни създаде изображението. Сега, ако искаме да разширим нещата, можем да кажем да влезе примерно в ролята на специалист по контекстно обучение и да ни създаде една контекстна карта. Да, и ще имаме тук веднага контекстни карти, които да ни създаде и ще свържем нещата за това. Като естествено тази контекстна карта можем да направим така, че вътре да включим различни елементи, които да са за оцветяване, да развием малко финната моторика. Или някакви други активности, които ние си изберем или които изкуственият интелект може да ни предложи. Добре, да дадем възможността да ни създаде една контекстна карта. Ето го и промпта. И ще имаме възможност да добре, създадахме контекстна карта, която да е свързана с малката капка. Сега тук вече можем да го накараме да ни рисува картинки, които са свързани с контекстната карта, но идва още един важен момент. Можем ли да използваме в този случай отново промптове или промпт генератори, които да са предварително създадени, за да можем ние да си напишем само това нещо, което ни интересува и да може той да ни създаде промптовете, които вече изкуственият интелект ще нарисува. Естествено, че имаме такъв вариант. Ако отидем отново на нашата страница, на промптовете, изпращаме отново само, за да влезем в нея. Ето го и промпт генераторите. Както имаме промпт генератори, които да са за текст, по същия начин имаме и промпт генератори, които да са предназначени за рисунки. Аз в случая ще дам на първият промпт генератор, който ми се появи тук, именно на промпт генератора за детски градини и родители на типови изображения. Сега как работят тези промптове? Малко по-различни са. Можете да видите как ще изглежда картинката и вие да си запишете тук отделните елементи. Като
всеки промпт генератор е на отделна страница. Ето, даваме на втора страница. Тук вече картинките ще бъдат в стил, който е еднолинейно изкуство или линеарно изкуство. Хайде да звучи по-добре. Аз ще му кажа, че искам да ми направи на син фон. Така, ще кажа, че искам да ми направи малка капка, която пада от облак. Казвам един път генерирай. Той ще ми генерира кода, ще ми генерира промпта, който е относително кратък в случая. Казвам само един път копирай. Отивам в Copilot и давам, но в случая аз ще използвам, че искам да бъде дизайн и ще го накарам да ми направи само изображение. Давам един път. Чакаме няколко секунди. Между другото, тук ви се показват колко бързи генерирания имате на вашите изображения. Когато се изчерпят тези генерирания, ще се създават картинките малко по-бавно, но тук говорим в рамките на примерно 6-7 секунди повече. Ето, веднага ми създаде линеарно изкуство. И капката, която пада. Ако искате да използвате тази картинка, можете да натиснете само един път изтегляне и веднага да си вземете картинката. Можем да си изберем с повечето са животни, но имате и други промптове, които съществуват. Добре, ето ако си изберем лилаво куче, което да е, всъщност хайде да не бъде лилаво, ще стане малко. Даваме един път да ни генерира Копираме си промпта и когато го изпратим тук в дизайнер, ще получим изображението. Така, както виждате, тук директно взимате стил, който е за така, чакаме няколко секунди. Броим до 10. Ако не стане, продължаваме да броим. И така. И ето картинките, които ни се появиха на животните, които зададахме. По същия начин имате и на останалите варианти. Това видяхме. Можете да си изберете стиловете и да създавате илюстрации по този начин, като промпт генераторите за изображения. Предварително имат зададени модели, които да се включат.
Така, а тук имате естествено и промпт генератори, които да са по-различни. Ето, примерно, ако искате да нарисувате картинки в този стил, просто въвеждате какъв ще бъде персонажа. Така, мястото ще бъде ще кажем примерно, че искаме за персонаж малко момиче, искаме вид на персонажа, момичето да е от 19 век, място ще бъде българско село от 19 век и тук вече можем да добавим някакво свободно писане, но това може да бъде и само опция. Ще си копирам промпта. Ще отида отново в Microsoft Designer на Copilot и ще кажа, че искам да ми нарисува по този модел. И ето го изображението, което се получи. Тук му дадахме спиртни мастила, за да получим по-артистичен ефект. Добре, ако решите да изпробвате този промпт, изпращам го в чата. Добре, пробвайте ги тези варианти. Има хиляди и хиляди модели, които може да изпробвате в изкуствения интелект и да работите с тях. Пада ли ви идеята за картинките? Добре. И още едно важно нещо. Ако вашите картинки са ви харесали, правим следното нещо. Натискаме един път тук на споделяне, копираме линка и изпращаме тази картинка, където можем да я видим всички. Так. Ето, вече имате достъп. И тъй като накрая на това обучение ще трябва да имаме някакви създадени
модели за работа с изкуствен интелект. Ако решите още от сега, можете да си вземете някои от картинките, които ви са се получили добре и да ги споделите. Сега, когато работим с тези модели, които са тук, има цели сайтове, които са с готови библиотеки, в които са събрани различни стилове и вие можете да използвате тези стилове, за да създавате картинки. Най-популярният сайт, който използва такива библиотеки с картинки, които могат да се съставят, е MyLibrary.io. Ето, изпращам го тук. Супер е картинката. Браво! Добре. Браво на Миглена. Така, ето и сайтът с стиловете. Може да си изберете от тук различни стилове. Тук. Ето, ако искате да направите картинката в този стил, да кажем, само си взимате името и казвате че искате да бъде в стила на Роб Райан. Ето, ще ви създаде картинка в този стил. Сега, може би, трябваше малко по-точно да му опишем. Каква картинка искаме? Така че може да си взимате или направо готови промпт генератори от тук, ако ви хареса някаква картинка или нещо, което да е зададено. Или другият вариант е да влезете и да кажете в какъв стил искате да бъде картинката, която е зададена. А можете да правите и доста по-авангардно изкуство. Ето, аз ще кажа, примерно, че искам да направи ябълка, изработена от вода в хиперреалистичен HD формат.
Ето и ябълка. Само ще още продължава да работи с спиртни мастила. Смятам, че можем много сериозно да развихрите фантазиите си за това какво може да бъде нарисувано. Там, като когато изчерпим нашите варианти, вече ще можем да създаваме в създатели за изображение. Ето го. Само е достатъчно един път да натиснем тук отгоре, той ще се появи. И тук седят вече всичките изображения, които сме правили и начинът, по който сме работили. Ето ни, примерно, капката, която е изработена от капки вода. По същият начин имаме варианти. Сега какво правим, ако искаме да използваме по-широко възможностите на Браво, тук това е станало супер. Добре, виждам, че някои вече са достигнали до много сериозни успехи. Супер. Така, това е за изображенията, които правим за нашите капки. Сега можем ли да приборим системата и да започнем да работим дори след тези 12 бързо реализиращи се подкани. Ако решите да работите по-професионално с изображения, но все пак в програма, която ни изисква някакви много сериозни познания в областта на генерирането на изображения с компютър, можете да отидете директно в системата, която е за създаване на изображения, или да отидете в Microsoft Designer, който всъщност е в основата на тази версия, която работи с изображение в Copilot. И тук вече можете да си изберете различни начини, по които да работите с изображение. Аз ще си позволям малко повече да моделим време, тъй като смятам, че визуализирането в детската градина е изключително важно. И така, какво имаме тук като възможности за работа? Значи, първото нещо е, че можем да генерираме по същият начин изображения. Аз ще кажа, че искам малка капка, фотореализъм. И когато кажа генерирай, ще получа тези изображения, които са тук. Нещата ще станат малко по-бързо. И ето получих веднага моят вариант, като много важен момент, който е свързан с
работата вече с Microsoft Designer, малко по-професионално. Значи, когато теглихме преди с картинките, ние ги теглихме с относително ниско качество. Вече не можем да ги доразширим и да получим, но тук, когато дадете download, ще можете да изтеглите изображението с доста по-високо качество и ще бъде доста по-добре. Следващото нещо, което имате тук, освен че можете това изображение да го изтеглите, можете веднага да започнете да създавате за него дизайн, или когато натиснете тук един път създаване на дизайн, така веднага ще можете да си генерирате, примерно да кажем някаква корица или нещо, което ви е необходимо. Ще го направим по американски образец. Така, казвам един път да ни генерира подобен дизайн. И веднага можем да получим да кажем корица на картина или някакъв вариант, който да е свързан с презентация, която ще правим. Следващото нещо, което имаме тук като възможности, освен че създаваме дизайн, веднага можем да започнем да работим и с това изображение. Като от една страна ще получим готови идеи за нашето изображение, а от друга страна можем да включим различни елементи. Аз искам, примерно, тук да ми маркира и мога да си избера, примерно, какво да махна от тази картинка. Аз ще си избера, примерно, да махна само това. Ето тази част ще искам да я изтрия. Ще кажа изтрия този обект. Тоест, един път качена ваша картинка или някаква нещо, което сте направили, ще можете да го дообработите. Ето, аз примерно решавам, че ще махна това нещо. И вече няма да има. Сега няма да е достатъчно добро, но ако махате някакъв друг елемент, примерно вие сте качили имате някакво изображение, което да сте задали. Ето, аз ще дам примерно тук с тази девойка с робота. Ще махна това и ще сложа тази картинка. Сега искам примерно да премахна всъщност ще махнем някои от децата. Ето дете ще махнем. За да видите как работи. Ще използвате изкуственият интелект, за да премахвате отделни обекти. Добре, тук може да донарисуваме нещо, но вече е малко по-различно. Добре, след още няколко пъти нещата ще се променят. Искам да включа тук, примерно, различен друг елемент. Мога да направя, примерно, изцяло да премахна бакграунда и да остава само робота. Сега, естествено, си махнал този вариант, ще ми е много по-лесно да работя, или другият вариант, който съществува, мога да блърна бакграунда и да остава само, примерно, централните елементи, които да са
включени тук. При всички положения в Microsoft Designer вие можете да си създавате изображения и можете да създавате още няколко и да ги обработвате след това, което е всъщност по-ценният вариант, че един път създадено, така, един път, когато сте създали тези изображения, вече ще можете с тях да работите достатъчно добре. Имате генератор на изображения в Microsoft Designer. Имате естествено възможност, освен да създавате изображения, да ги модифицирате, а можете да си правите нещо, което е много интересно. Сега ще ги погледнем малко по-подробно тези неща. Това е да създавате стикери. Аз искам примерно да бъде стикер за малката капка. Или ще си взема направо от тук. Това, което направихме. На Simple ще бъде малката капка. И сега в дизайнер. Само секунда да дадем един път за стикер генератор. Ще го накараме да ни генерира. Което ще ни е много полезно, когато създаваме контекстни карти или когато искаме да включим изображения към нашите модели. Ето го и нашето изображение, като тук естествено, когато го изтеглим, ще бъде в PNG и ще имаме доста по-добри възможности. Тествайте го този вариант. Смятам, че ще ви допадне за създаването на стикери. Ето го направо. Ако искате да преминете към него от да създадем по един стикер, става лесно. Като родител знам, че най-трудното нещо, което съм получавал на времето, беше синя пчеличка, т.е. жълта пчеличка. Толкова старание и толкова радост не съм виждал никога. Смела конкуренция с още доста родители. Ще кажа да ми генерира един стикер на пчела. И веднага си имам пчела. Между другото, доста добре се получава. Сега, относно тези картинки, можете да ги използвате. Това си е ваша картинка. Води се, че сте я направили в съавторство с изкуственият интелект. И можете свободно да я използвате за всякакви образователни цели. Сега ще му дадем да ни нарисува пчеличка. Добре. Можем да му кажем в стил. Ще му правим по този начин.
И ето имаме вече пчеличка в анимационен стил. Добре, харесва ли ви идеята за стикерите? Смятам, че от тук нататък могат да се създават страшно разнообразни стикери. И да не забравяме, че може да ги теглите с качество, което е фантастично. Файла, който ще имате, ако вече сте си направили вариант, който да ви е на файла, т.е. изтеглили сте си вече някои от файловете, можете да проверите в изтеглени, че големината на този файл, който е PNG-то, тъй като той е прозрачен този файл, който е PNG-то, е почти 1 мегабайт, което за подобен файл е страхотно. В смисъл, може да го принтирате и да правите каквото си пожелаете с него. Така, това е за създаването на стикери. Ще продължим още малко в тази посока. Следващото нещо, което имаме като възможност, е да създаваме пък вече малко по-различни елементи и да създаваме картички. Така, естествено, тук казваме, че искаме поздравителна картичка за рожден ден. Сега все още с кирилицата не е достатъчно добър, но се работи в тази посока. Затова само ще го маркираме тук. Така. И ето имаме веднага Happy Birthday. Ето как ще изглежда нашата поздравителна картичка. Download на картичката, която имаме, или можем да променим текста. Така, тук вече малко нещата се объркаха.
Повече ще почакаме за картичките. Така. И имаме Spring Party. Естествено, текста винаги можем да го променим. Какъвто език искаме и каквото искаме можем да направим. Тук, в случай, че решите, можете веднага да си изтеглите картичките или да получите други идеи, които да са от тук. Освен картичките, имаме вариант, в който да правите различен дизайн. Ние вече го погледнахме това нещо, което е за капката, но ако решите, примерно, нашият разказ за малката капка, с който започнахме, и дадахме за това да ни направи приказка за малката капка. Ето сега можем просто да му кажем един път забавна приказка за на тема малката капка. И той ще си свърши всичко останало, ще ни направи надписа, като тук може би даже на моменти е малко по-добре, отколкото картичките, защото ще направи нещата на български. Добре, както виждаме, отдавна седи на нула нашият брояч. Ето, download. И веднага мога да го изтегла, макар че аз май повече ще си харесам за този вариант. Вие си избирате и какъв ще бъде варианта. Ако ще работим естествено в вариант, в който ще правим презентации, ще се върна малко назад. И ето имаме малката капка. Сега, логичният въпрос, който включим, можем ли да му качим цялата приказка и да го накараме да ни направи ето го варианта с секунда. Така, трябва да бъде обаче до 1500. Това е повече, отколкото трябва. Дали може да ни направи по приказката директно дизайн. И тук ще се убедим, че нещата са малко по-различни. Както видяхме, ако му зададем много дълъг текст, няма да ни направи няма да ни направи по-различна презентация, но пък за сметка на това ще го направи тематично свързано с задачата, която сме му поставили. Малко се обърква тук в интерес на истината, затова колкото е по-кратка информацията, толкова по-добре в този вариант.
Сега ще включим и още едно друго нещо. Възможност. Те само ще ги погледнем отгоре, въпреки че не винаги, т.е. понякога нещата са доста добри в тази посока. Можете да си добавите някакъв имидж, който сте решили. Така, хайде, ще взема обаче от... Ще взема една картинка. Може да го тествате и вие. Смятам, че ще е интересно. Така, ще си взема от моите картинки и ще задам тук, че искам примерно картинка на Борис Трети. Така, ще си избера картинката. Ще кажа, че искам да направя Борис Трети в този вариант. Няма да включвам отделни елементи. И ако искаме да запознаем и да направим някои от националните ни герои малко по-познаваеми, въпреки че децата повечето пъти ще ги виждат на стандартните изображения. Ако го намалим възрастовата представянето в възрастовата граница, ще имаме доста успехи. Така, нещата са различни. Вероятно повече бих се заинтересовали, ако е направено в някакъв стил, който им харесва. Изображението така. Оставяме настрани варианта за използването, преди да видим останалите варианти. Имате вариант да правите колажи, макар че тук вече нещата са страшно много и можете да си направите колажи в всеки един в доста изображения. Тук можете да си включите няколко изображения, да си добавите стила, който да бъде зададен. Аз съм по спиртните мастила и водни боички, така че ще му зададем тук, примерно, тем балони. Това ще е по-интересно, особено ако правим колажи, които са свързани с сезони, с животни и с какво ли още не можем да направим подобни колажи. Не, че не можем да го направим и през някои от приложенията, които са на мобилните ни телефони. Но тук имате много голямо разнообразие на стилове, елементи, които да добавите и всеки път ще имате различни модели. И става доста бързо. Така, това е за колажите и последното нещо, което ще погледнем е по какъв начин можем да си правим фреймове. Всеки обича фреймовете. Те са по подобен начин. Т.е. можем да зададем варианта, който сме си избрали да включим. Хайде пък с нашият. Ще направим с това. Ще добавим елементи. Тук ще пишем, че искаме роботи, техника. Ще си изберем един подходящ стил, който ще бъде естествено неон арт.
в момента най-популярният стил, който имаме и ще работим в тази посока. Добре, и получихме неонарт с нашият фрейм. Така, надявам се, че ви е харесал този вариант. От тук нататък вече това, което погледнахме и го видяхме и докато работихме с капката, можем да си направим варианти, в които да премахнем определени елементи, да премахнем бакграунд и всичко, което ви е необходимо. Между другото, това нещо е прекрасно направено, ако искате да го използвате в Facebook постове, тъй като той вече предварително е зададен за Facebook постове, сторите и какво ли още не, което е зададено тук, и много по-лесно ще можете да го интегрирате в социалните мрежи. Така, въпроси до тук за Microsoft Designer? Добре. Ако няма въпроси, да направим още една малка почивка, последна за днес от тези, които са предвидени, и ще направим една почивка от 14:00 до 14:15, след което ще продължим с последната част. Така, ако има някакви въпроси, съм на линия. Предполагам, че ви е харесала идеята за